Госпожо, бихте ли се представили? Аз се казвам Мила Иванова Самуилова от село Помин, Русенско. Кого лекувахме с теб? Лекувахме дъщеря ми Феня Самуилова. Да. Като беше малка, бяха и паднали върху нея бяха паднали рафтове. Така? И се беше ударила в главата. Ходихме да направим рентгенови снимки. Нямаше счупено на главата, обаче я прекарала сътресение на мозъка и ние го научихме чак когато дойдохме тук на преглед. А преди това рентгена не го откри? Не го откриха. Няма се счупено по черепа, обаче я прекарала сътресение на мозъка. Но тя получаваше припадъци. Но имаше припадъци. И за тия припадъци ние дойдохме при вас. Така? И вие ни дадохте маските за главата, ние ги използвахме. Тя имаше чести припадъци, понякога през месец, понякога през 3 месеца, обаче много започнаха да очестяват. Да. След това, след лечението с тия маски, изчезнаха припадъците. Да. И тя много добре се чувства в момента. Колко години минаха от тогава? 1 година. Вече няма припадъци? Няма припадъци. За тая година никакви припадъци не сме видели. Освен това, тя има силна чувствителност към всички прахови. Алергия има. Да. Много е чувствителна към пушека на цигарите. Да. Обаче с алергичните лекарства, с тия билки, продължително ги пие до последно. И се оправи. Сега в момента няма никакви оплаквания. По-рано имаше силна кашлица, задушаваше се, имаше отток по очите, имаше сълзотечение, течение през носа, сърбеж по кожата, обаче всичко изчезна. Всичко се оправи? Оправи се и в момента се чувства много добре. Ние искаме още един път тия вилки за по-трайно. За по-трайно лечение, за по-трайно здравословно състояние. И ви благодарим много от сърце, че ни помогнахте в тия трудни моменти. И ви пожелаваме дълги години да лекувате хората и ви пожелавам голям успех в професията и да научите младите на тия ваши да има кой да ме смени скъпоценни знания и да продължи на хората да раздавате здраве.